Здравейте! Все още има сняг, но скоро ще започнем да събираме калемите. Дори и сега могат да се събират. Виждаме тук една джанка, на която съм присаждал 2-3 калема. Тук виждаме пъпката, която се е прихванала. Това е трънка. От тук имаме синя слива стенелей и другата е чачановска ранна или може би от средните. Така, какво избираме за калеми? Ей тези връхните, които са с листни пъпки. Ето те са остри. Сме ги показвали много пъти. А плодните пъпки са ей тези. Нагоре са листни, може да отрежем цялото леторашче. Ей това също. Щом като миналата година е раждало вече растението, избираме и такива леторасти с остри пъпки, правички хубави, а не такива с плодни пъпки. Защото плодните пъпки ще цъфнат, но я имаме, я нямаме листна пъпка, така че по-добре такива пъпки да не събираме. Избираме крайните леторасти от южната или западна страна, огрявани от слънцето, изпечени, и се подготвяме за след един месец да присаждаме. Тъкмо ще се е стопил снегът и леко ще тръгне сокодвижението. Чао, чао и поздрави на всички меракли да започнат да присаждат.